Станоле, ще вдигнеш твоя отред и ще отидеш в онова извънградско селище, при моста на Тонзус. То сигурно е укрепено, но ти ще го вземеш и ще държиш моста на всяка цена до края на битката, ясно ли? Що прекъснеш връзката им? Прати ми най-бързия вестоносец. Ще бъде, господарю. Господарю, Господ да ти помага. Ти си млад и смел, но много залагаш. И ти ще ми помогнеш, и Чургобойле. Ти си стар и мъдър и предпазлив. И затова ще вземеш трите средешни отреда. Знаеш как постъпваха дедите. Господарю, аз съм готов да се пожертвам. Но от памти века се знае, хана държи дясното крило, а и Чургобоилът лявото. За примамка в средището остава леката конница. Лявото крило ще запазе за себе си. Дясното ще вземе Курт. Там е по-удобно за леката конница. А ти ще вземеш средището. А не помисли Крини, че е примамка. Ще увлечеш главните му сили. Но в решителен бой няма да влизаш. Беше се пробил. Къде ще е да търся друг? А?
Още няма вест от Станул, светли княже. Оксоне, качвай на конете твоите хора и ще настъпиш срещу румейското средище. В решителен бой няма да влизаш. Ще чакаш да ти пратя нарочна заповед. И до края на битката и котка да не мине през него. И котка няма да мине през него, Станоле! След мен! Копане! Да, господа. Ти ще вземеш дясното крило. Тръгвай с Божията помощ. Към Станул няма да се обръщаш. Той сам ще се оправи. Щом ти дам знак, с три огъня, ще удариш там Константинополската тагма. Както? Само ти умееш. Кони ми! Thank you.
казах му да не влиза в решителен бой. Отстъплението на Оксун всеки момент може да се превърне в бягство. Ще чакаме войската да вземе селището. Не всякога става тъй, както искат пълководците, а става както е волята Божия. И по тая неведома воля Симеон заповяда едно, а и чургу боилът Охсун направи друго. Вместо привидно да нападне, Охсун нападна мъжки с ярост и с много старание боилско. Таромеите и хазарите се огънаха, само че те го сториха привидно. И после превърнаха войската му в бяг. Господарю, трябва да помогнем на Оксун. Палете огньовете за кони. Мостовете и селото са превзети, господарю. Добре, Станоле. Тодоре, вземи 500 и развърни се и удари хълма. А като ни подгонят? Като ударите на бяг, ще забравите за тая падена. Ще бягате. И наляво няма да се обръщате. Ясно ли е? Ясно. Този път волята на Симеон беше каквато бе и волята Божия.
И сам той удари Крим, а още войни измежду българите се появиха в ромейския гръб и започна страшна сеч и започна горък плен. А който от ромеите избяга от сечта и плена, се удави във водите на Хеврос. И само малцина бяха уния, които видяха вратите на Адрианопол. Но и тях срещнаха момците от първия конен отред на Станул. Та и последните паднаха за велика скръп на лъва философа и за поука на идните императори. Отконете! Събирай се! Само това ли сте? Или го нареди така? Падна ми на сгода и... А как се казваш? Ханко. Как? Ханко от село Осени от сотнята на Багатур, Багаи на Севар. А знаеш ли кого си убил? Ако се съди под успехите, най-малко стотник ще е. Този човек е самият доместик на схолите. Влазете и чурго коловре. Доместик на схолите не се убива всеки ден. И това всяка война. Двадесет и осем души. Убити. Живи. Толкова са останали от стотнята на Севар. Пак добре.
Нощните боеве вземат и повече жертви. Иди се изми. И си смени това отгоре. Та да си приличен. Може да те извика княза. Ти какво правиш тук? Нищо. Не чуваш ли, че тръбата свири сбор? Чувам. Аз ще си полежа малко тук. Където командира, там е войника. Как може да ме повали на земята? Цял живот няма да мога да се покажа пред людски очи. Ами какво да кажа аз, багатуре? А? Излиза, че съм бягал. На, виж. Твой срам е по-малък, защото си обикновен войник. Какво като съм обикновен? Какво като съм обикновен? Ако искаш да знаеш, 13 псета съм изклал с тия ръце. Тактун може да е обикновен войник, но е тактун! А сега как ще се покажа в селото с този срам отзад? Ако бях го убил, княза щеше да ме попита какво искаш, багатуре. Такто не, ако умра без килимче, като и чургобоиловото, ушата ми ще се превърне на гарван. Аз ако бях го разпорил, хич нямаше да питам старейшината, дава ли момата или не я дава. Грабваме на рамо и у дома. Момата. Такова килимче, такто не, струва повече от най-хубавата мома. Струва вятър. Ваш. Аз, Ханко, от село Осени, от сотнята на Багатур Багай на Севар. Заличавам ти старото наказание, Ханко, от Осени. Защото си би като мъж и юнак.
Разкажи ни сега, как се сразихте с Кренита? Ако аз не го бях посякал, той мене щеше да посече. Това е цялата философия на войната. Искаш ли някаква друга милост от мене? Коленичи! Военната плячка. Да му се даде като настотник. Голямо мъжище е то с Ханко, брей. На такава хала и сам ромейският цар няма да удържи. Тя тая работа не ще сила, ами майстор лък. Ей, на Вонзелех да беше западнало и Вонзелех може да я свърши. Бе, защо тогава Севар и Тахтун, които също се удариха с Кринита, не се здобиха с полукаве? Много просто, Несторе. Не им било дадено да победят. Щастие няма ли хората? Той е ли? Той е ми. Че да са си взели, бе? То не се взема, глупчо! Господ го дава! Аха. А според тебе тлъстата мръвка... Щастие ли? Да речем. А като не намериш мръвка в пахара си и додеш да ми хленчиш, аз какво да ти река? И цволя, глупчо, върви при Господа! О, Ханко! Ела, бе! Какво да ти дам да си хапнеш? Чакай! Чакай, ето ти най-тлъстата мръвка! А? Опала! Да, яш! Със здраве и да ти е сладко! Да не те накажат, Несторе. Не се бой, Ханко. Такова наказание аз ще приема с драгост. А ти, като се върнем, ще разкажеш как около огъня е кипяла страшна сеч. И как Нестор, той е кълцал лук и рапа, той е всяка ромейски глави, а? Как ще кажа, като не е било? Абе, то не е било, ама е могло да бъде. А като е могло да бъде, все едно, че е било. Тахтун да сте виждали. Сега става Тахтун, бе. Абе, него не го ли убиха?
Да сте виждали Тахтун? Не, не, не сте виждали. Да сте виждали Тахтун? А не, не сме го виждали. Тука е, тука е. От кога те гледам да се мутаеш? Началството ли дириш, а? За какво съм и началниц? Тебе търси. Еме, тука се разчу, че се ходил чак при княза. Повикаме, отидох. Какво ме гледаш? Добре те е наредил, мръсник. Никой не ме е нареждал. И той да се го избиеш от главата, че някой ме е наредил. Коня ми се оплаши, подскочи и аз паднах върху нещо остро. Иначе, както се бях засилил, крините щях да разсека до пъпка. И тая плешка къде се е помъкнала? Вземай. Не съм гладен. Такто не. Ако ти си женен и твоя болярин, да речем, стори нещо на жена ти, ти какво ще сториш? Ще му запаля стеното. А като го срещна някъде, ще го изкорме като яре. Ами ако самия княз стори нещо на жена ти? Ти чуваш ли какво прикажеш? Чувам. Искам да знам ти какво ще сториш. Кажи ти. Ти си стоял колено до колено с него. Пили сте, черпили сте се. Що ме не дрънкаш? Знам ли. Помисля ли, свят ми се завива. А отгоре небето се облещило като ламя. Я иди. Се наплескай в ръката. Воювахме ли, Йосифе? Ето ти меча. И чергоколоваре. А в Борой те чака комитството ти. Здравей, по-скоро. Защото това вино е мелничко. От името на княз Симеон до стратега на Адрианопол.
Ти какъв си? Пратеник на победителя. И какво иска варваринът от мене? Князът ти предлага да предадеш града доброволно, за да не се пролива излишна кръв. Този го издритайте навън, да отнесе отговора ми. А тези двамата, на място. Както измислен и осветен закона, никой човек не бива да се гаври с белия пряпорец. Нито като се предава, нито като приема коленичилите. Затова Симеон се възгневи. Стар закон беше погазен и старо като закона беше отмъщението. И хвърлиха трупа на Кринит на псетата. И още 200 момци от императорската гвардия погубиха на травника. А по стените на Адрианопол стоеше и гледаше същата онази тълпа, която беше дюдюкала и храчила по пратеничеството на княза. Важно е не само да се побеждава, а да се побеждава с малко жертви. Пия за бъдещите ни победи. Скъпо извоюваната победа е половин победа. Така ли е, Оксуне? Господарю, аз изпълних точно твоята заповед. Ти изпълни лошо моята заповед. Аз нападнах привидно, както ти заповяда. Но те не трябваше да разберат това. Не се увлякоха, удариха те с всички сили и ти ни удържа. Хазарите не са хора, а дяволи. Господарът му приказва вместо да му отреже главата, а той... Хазарите му били виновни. Моят живот принадлежи на господаря. И ако заслужавам посичане... Ето. Но такива думи не приемам. Дядото на моя дядо е бил велик боил. Че нали, ако не беше господаря да ги натика в реката, същите тия хазари щяха да ме ударят гръб. Порасна му работата на момчето, започна да се подмазва на господаря. Георги, Курт никому и никога не се е подмазвал. Той даже и на черква не стъпе да не рече Господ, че му прави мили очи. И ако не млъкнеш, ще те натъпча под маста, ясно ли е? Георги! Копане, Курт. Ако някой от твоите подчинени започне да те хули, ти какво ще сториш? Ще го накажа според военния закон, господар. Ти обиди и охули и чургобойла Оксун. За обида на началник във военно време наказанието е смърт. Ти каза, че не влизаш в черква, да не помисли Господ, че му правиш мили очи. Мислиш, че все знаеш, тия може да се заблуди? Това е ерес. В Константинопол, например, еретиците ги изгарят на клада.
Васев Магнаура. И накрая, копане, ти показа неуважение към мене, като се закани пред очите ми. Да не зачиташ върховния си вожд е все едно да вдигаш бунт. Бунтовниците обикновенно ги посичат. За нас смъртта е все наблизо. От скришно място ще свирне стрела. Селени ще замахне с брадва и ето е. Дошла без тръби и без тъпани. Или както казват, тежката конница. На съгледвача най-му приляга кучешка смърт. Не е право. Кое не е право? Не е право курт да умре от кучешка смърт. И аз казвам, не е право. Не е право. Господарю. И аз мисля, че не е правилно. Законът милост не знае. Но закона съм аз. Целувай ръка! Като логика. Не, това е риторика. Да покажеш бялото черно и после пак бяло. И това сме го учили в Магнаура. Чувал съм, копане, че си бил голям песнопоец.
утрото на този ден цялата вселена научи за първата победа Симеонова, но само князът узна от бързия вестоносец, че угрите са нахлули в северните предели на земята му и горят домове, и гинат люде и добитък. Угасна звездата на Адрианопол. Победата се превръщаше в безполезно кърваво усилие. Проклет бъди! Кой ви изпрати? Заповядал ни от Сетим Багей на Войтех, когато господаря излиза от чатъра си, да сме на 10 крачки от милостта му. Защо изпрати стража след мен? Господарю, на война всичко се случва. Моите момци гледат на всички страни. Сигурен ли си в тях? С главата си отговарям за тях. Приемам залога. И за да не седиш дълго време в неведение за главата си, ще ги изпратиш още сега за пленник. Отвъд Хеброс. Господарю, реката е придошла, отвлича всичко. Ромеите до един се издавиха. Получих вест от Кафхана Петър. Маджарска конница нахлува в отвъд Дунавска България. Какво предлагате да правим? На угрите Курт ще им види сметката. На Курт му дай такава паплач, да се насити на сеч. Много са. Ще го смажат. Те са многобройни, но се бият по устарял начин. Лесно ще ги прогоним, господаря. Най-напред трябва да вземем Адрианопол. Да, господарю, дай ни Адрианопол. Като сме дошли под стените му, защо да стоим с празни ръце? Вие не мислите с главите си, а с кисиите. Адрианопол ще ни отнеме много време. А Панония, дето лято скашатаха угрите, е пустиня. Ти какво мислиш? На мен е все едно. Войната навсякъде е война. Ромеите тъкмо това искат. Да воюваме на две страни. Затова ще оставим Адрианопол и ще срещнем маджарите. Като се осигурим от север, ще се върнем тук да си довършим работата. Но и Георги е прав. Победителите трябва да получат своето. Според старите закони на дедите ни. Затова казвам. На изток от Булгарофигон и на юг от Димотика всичката тази земя е ваша за 3 дни. Земята ще превърнете в пепелище. Хората, добитъка, храните и сечевата.
ще докарате непокътнати в стана. Първете.